Фен Шуи е древна практика, която се фокусира във внасянето на хармонията в околната среда с цел подобряване на благополучието и успеха на хората, които живеят или работят в нея. Ето ги трите най-важни принципа при подредба на дома по Фен Шуи. Входната врата е място, откъдето енергията влиза в дома ви. Затова е важно тя да бъде видима от дневната и да няма препятствия пред нея, които да нарушават лесния приток на енергия. Избягвайте пряка линия между входната врата и някоя от спалните. Според Фен Шуи, кухнята се свързва с богатство и благополучие. Затова е добре тя да бъде разположена в близост до входната врата на дома и да е винаги чиста и добре подредена. Бонус е, ако има цветни метали в топлата гама, злато и бронз, с които още повече да увеличим това влияние. Спалнята е място за отдих и възстановяване, поради което трябва да се избягва пряка линия между входната врата и спалнята. Също така самата спалня, самото легло трябва да бъде разположено така, че да има видимост към вратата на стаята. По този начин се създава комфорт и увереност на хората, които са в нея. Фен Шуи насърчава постигането на баланс и хармония в дома чрез съчетаването на различни елементи, като метал, дърво, земя, огън, вода, заедно с цветовете. Важно е тези цветове да не бъдат много ярки, а по-приглушената им версия, по-пастелената. Обръщайте внимание на цветовете в дома си, тяхната символика и избягвайте ярки и наситени техни версии.